Едва 50-тина русенци се събраха на четвъртия протест срещу правителството на централния площад пред общината. Направи впечатление това, че смъка се престрашаваха да се изказват и когато го правеха, се оказваха абсолютно неподготвени. Единственото, което всички повтаряха, е незабавна оставка и нов изборен кодекс. Може би за това някои предпочитаха да ни отговарят на логичния въпрос, защо се излезли на протест. Тук пише до кога? До кога какво? Разлика от минали. Кога е Сърпичук? А вие? На кого привечавате тези тук лидери на партия? Мислили ли, че? Да, кажете. Мисля, че интелигентните хора, които са излезли да протестират, знаят много добре кои са. А аз ги знам кои са. Без коментар. Не разбирам нищо от политика и не се интересувам подобни неща. Като за начало, според мен, тези протести са показват нашата възможност да се обединим и да отстояваме гражданската си позиция, което е едно от най-важните неща. В смисъл, ние може да не знаем какво искаме. Ето един смелчага се запътва към микрофона. Здравейте се, граждани. Да го чуем. Аз съм млад човек, също така казвам се Даян. Също така наблюдавам и какво се случва и в София. Абе, малко ми е мъчно така, че тук сме се събрали толкова хора, но се радвам, че днес протестите минаха без скандали и проблеми. Знаете миналия път какво се случи? Надявам се да продължим да поддържаме темпото, защото не всичко се случва само в София и ние имаме отговорност заедно. Дано да продължим така да се събираме и по-нататък. Благодаря! Ако на 40-50 човека му викат темпо. Следващия протест в Русе е насрочен за понеделник. Междувременно започва подписка с предложение за промени в изборния.